Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Астрафолио и в днешното видео ще ви покажем нещо много нестандартно, а именно как облепихме Jet Sea-Doo RXP с фолио, но не какво да е фолио, ами хром, хамелеон фолио. Това е може би една от най-нестандартните визии, която някога сме правили. А как го направихме? Продължете напред, изгледайте видеото до края и вижте!